Здравейте, приятели! Извор, че започна! Ние сме новите водещи на предаването. Стефани, Стилан и Албена. Сигурни сме, че тук много ще се забавляваме. Затова започваме с усмивки. Големи усмивки! Усмихнете се и вие! Изворчето е предаване, в което участват талантливи български деца, занимаващи се с фолклор. Певци, танцьори, музиканти, артисти, разказвачи, майстори на музиката, песента, танца и словесния фолклор. Всички те са главни герои в Изворче! Thank you.
господин Телкийски, доволен ли сте от представянето на децата от село Цяла Пица? Разбира се, че съм доволен. За първи път участваме с тях в този ваш фестивал и за тази награда, която ни удостоиха. Как няма да съм доволен? Деца, вие доволни ли сте? Да! Поздравявам ви с успеха, който постигнахте. А сега нека да научим повече за състава, господин Телкийски. Детската състава в Тракийче, обновен преди 7 години, изцяло с нови деца, които нали, попълват от училището. Всяка година почват от първи клас и малките продължават до 7 клас. След това отиват в по-големия там състав, които ние сме участвали заедно с тях и вие ги познавате. Това са малката група от първи до трети клас. С какви танци започвате? Започваме, разбира се, с тракия. Най-лесното за нас, което е ръченица, право хоро, разбира се, и джинуско, което днес представихме и на фестивала. Защо решихте да участвате тук на тази сцена? Какво ви привлече? Участвали сме с големите, много ни хареса организацията, хареса ни самия фестивал и затова решихме да дойдем и с децата, да се представят и те, да покажат какво могат. Нека да ни представите и тази млада дама. Младата дама е моята дъщеря, казва се Габриела, на година и 4 месеца. И тя заедно с тях иска да танцува, но все още не може. Живи здрави, ще се научи по-нататък. Освен на танци, на какво друго искате да научите тези деца? Учим се на дисциплина, учим се да бъдем преди всичко българи, да уважават българското, да го обичат и където и да отидат по света, защото, за съжаление, заминават много надалече, да го пазят сърцата си.
групата сме. Значи ще има въпроси. Само един въпрос. Какъв въпрос? Този, който трябва да припомним. Да, вярно. Януарският въпрос. Как се нарича този уред за ръчно предане? Припомнихме ви закатката за месец януари. Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни изворчето@abv.bg. Ще чакаме с нетърпение писмата и телефонните ви обаждания. Крайният срок е до края на месец януари. Обича запознанствата. Защото така започват приятелствата. Днес ще ви запознаем с Ивона. Тя е само на 7 години. И учи пеене в ансамбъл Българче. Ивона е от Сливен. Днес първо ще я чуем как пее. А после ще видим интервюто с нея. Хайде най-напред да се представиш. Как се казваш? Казвам се Ивона Дичкова Неделчева. Ивона, на колко години си? Аз съм на 7,5. Ходиш ли вече в първи клас? Минавам във втори клас. Как беше в училище тази година? Ами добре, само шестици имам. Не за момента. В кое училище учиш? В 11-то, Константин Константинов. А народно пеене къде учиш? Народно пеене уча в Българка. Преподаваме госпожа Петя Григорова.
От колко време се занимаваш с народно пеене? Аз се занимавам от 5 годишна. В момента, че сега съм на 7. И това прави 2 години. Кой те насочи към народното пеене? Самичка ли го избра или някой те посъветва да се занимаваш с това? Ами баба ми е била народна певица. Тя ме насочи към това пеене, понеже много ми хареса и се записах. Нямаше нищо против да се запиша. Как се чувстваше днес тук на тази сцена? Чувствах се страхотно, не се притеснявах. Нямаше защо да се притеснявам, защото все пак това си е конкурс. Харесва ли ти народната песен? Да, много. И искам се да продължавам. Да пее. Да, да пея. Тук на този фестивал кое най-много ти хареса? Ами хареса ми нашите изпълнители, също и другите, разбира се, но да. Какво си пожелаваш за напред? Каква искаш да станеш? Аз искам да стана народна певица, каквато съм сега и да не спирам поне за миг. След рубриката Видео за познанство, сега остана само да финишираме. Имаме време само за един танц. Вижте и него, а от нас довиждане и до скоро. Когато ще се видим отново. Не пропускайте нито едно издание на Изворче!